общата ми линия буквално вече я няма. Сега ще си изтрия грима и това влиза във влог 21, не знам защо така решихме, но просто... Нека и аз влаза във влог 21. Да, казвам ви, здравейте, на вас добро утро, а на нас... Може би лека нощ, не знам още. О, сега... добре, лека нощ. Сега ще гледаме някакъв филм. Сега е 11:15. И ще гледаме... Що ни ми казвате, че няма мощна линия? Сега мисля, го разбира. Мисля, че ще така се харесваш. С една мощна линия. Различно за това. Отим. Да. Ще гледаме филм и ще бутушуваме цяла нощ, предполагам. Така че... Да. Между другото, аз още качвам влога за ден 20. Вече е почти качен, така че сега ще го видите. Просто точно вече ще сте го видяли. И го, какво да го правиш? Я го ям. Еми, хвърли. Ела тука! Добро утро! По-добро утро, повече обяд, да. Ние станахме към 9 и гледахме филм. Ядохме и сега приличаме на газове, но все пак. Направихме си много кринжеви снимки, които после ще кача. И сега ще оправяме, т.е. те вече оправят, а ние просто лежим и мързуваме. Ох, Маги, много лошо качество. Телефонът ти е лошо качество. Прибират душиците, тук е голяма чорба с манджа. Чорба с манджа! Даже не знам какво снимам в момента, но все пак. Така, току-що се прибрах, сега е 2 часа, имам чувство, че 8 часа сутринта, адски съм изморена, но все пак, да. Сега ще отворим календарите, защото сутринта нямаше как. И след това смятам да се изкъпя. После трябва да снимам едно видео, което ще качвам вече като редовно видео. И също така да направя мейкъп за Инстаграм. Още не съм измислила какъв ще е даже, но все пак трябва да направя нещо. Толкова съм изморена, че не знам къде се намирам. Отваряме календарите и отивам да се къпя, защото трябва. Така, днес сме 21-ви. Забравих да ви кажа, че сме 21-ви. И ето го. Да, щупи си ногтите, май няма проблем. О, добре. Това е много вкусно, така че ще си го изям. Аз даже не съм си изяла бомбона вчера. Каква съм здравословна. И 21. Ето го 21. Айде де. Добре. И тук имаме лак за ногти. Изкъпах се и реших, че ще си направя ето тази маска, която ми подари Десинка. И смятам да си я направя. Тя е от две части. Ето и втората част, но тя е същата маска, просто за два пъти. Ще си я направя и ще снимам грим за Инстаграм. Заснех видео, преоблякох се и сега отивам към парзалката, защото отивам на кънки, бла-бла-бла, много говоря. Тръгвам, защото отново закъснявам и ако не закъснявам поне веднъж, няма да съм аз. Така че тръгвам и така, ще се видим по-късно или по-скоро на парзалката. Свършихме кънки и дойдохме да пинем чай. След това ще се прибирам. Така, Джизи, ще кажеш ли нещо? Да. Здравствуйте. Да, след това ще се прибирам. Ало. Здравейте, днес е 21-ви. Аз съм Маги.
И... Ай, стига такова и... Ми желая лек и хубав ден. Снимай нормално, ако обичаш. Вече ни дойдоха чайчин, тен-тен-та-та. Добре, че е тази печица, макар че е доста нефелна. Много едвам-едвам свети, но не е печки светят по-добре. Маргарита ще се уволнява от YouTube. И от кога ти? Това е... Това не е фейк нюс. Това е реална новина. Маргарита приключва с влога. От кога ти? Аз не знам, че аз приключвам с влога. Току-що се прибрах и сега е 12 часа и съм адски изморена. А сега ще си изгледам един епизод от сериала и смятам да лягам. Да, общо сето това беше за днес. Лека нощ. Добро утро на всички. Днес е 22 и в момента е 12 часа на обяд и аз още спа. Да. Днес ще съм на рожден ден до много късно вечерта и... Може? И сега ще закуся, ако изобщо има нещо за закуска, ще закуся и ще трябва да обработя едно видео. Вчера правих грим и ще трябва да го обработя, за може днес да го кача. И сега ще отворим календарите. Така, днес сме 22. Остана съвсем малко от календарчетата. И ето го 22. Мисля, че ще има отново бомбон. Просто няма да се очудя. Да, познах. Ето го. Това е нещо за ногти. На мен ми се падна в някои от дните едно подобно. Това е топ лак. Направих си чай и изядах един банан, тъй като не намерих нищо друго за ядене. И малко си подредих стаята, т.е. подредих някои дрехи и хвърлих за пране. Изметох! И сега ще обработя видеото вчера. След това ще се оправя, за да заприличам на човек, защото сега приличам на... И ще снимам едно видео, което ще... Вече започвам да снимам видеята, които ще качвам като редовни видеа и смятам да качвам 3 пъти на седмица, защото след този влог маз от нищо не ме е страх, от нищо просто няма да си не представя каква умора беше това. Затова вече може би ще качвам по 3 пъти седмично и... Поред тази причина започвам сега, докато сме във ваканция. Снимам колкото се може повече, за да мога да качвам колкото се може повече и да се старая да качвам повече. Между другото, този фон тук много ми харесва. Малко е претруфен, но все пак, ако мръднем тази лампа, мисля, че ще изглежда окей. Затова може би някой път ще снимам и тук, за да смениме обстановката на леглото. Обработих видеото, даже успях да го кача. И много съм доволна от това, което се получи. Ако не сте го гледали, можете да го видите в инстаграмът ми. И наистина се получи много сладко. Също така трябва да започна влога, защото влогът е за вчера и за днес. И вечерта съм до много късно на рожден ден, което означава, че трябва да го започна сега. Между другото се размразявам паржола, за да хапна. Сега ще има отново туториал как си правят паржола. Кулинарните ми умения влезнаха в сила. Между другото, паржолата всеки път става все по-добре и все по-добре. Даже вече си правя и коричка. Аз много обичам да има коричка. И да, така ще амам. Все пак реших, че ще първо ще обработя. Защото сега е 3:30 и така или иначе аз после съм на рожден ден. Чак в 7 часа, така че за да не ми се превърне грима в просто парцал. Логиката ми е просто брутална, но все пак първо ще обработя влога, след това ще се гримирам и след това ще снимам видео. Рождения ден е до доста късно и не знам как ще успея да обработя края на влога и как въобще ще го кача.
идея си нямам. Ще трябва да си нося компютъра. Какво правя заради вас? Какви жертви правя? Боже! Това ти живе. А! Та не. Това е пластмаса. Оле! Е, когато ми се накланя. А хората спът с това, така ли? Не, с това не се спи. Ако беше сложила такъв за кадрица спрей, тя премише има. Ти особено не мърдай. Какво? Приличам на Али Баба. Не ви ли приличам на Али Баба? Ето така особено. Много забава. Да, сега трябва да седя с това половин час. През това време ще се гримирам. Готова съм за рождения ден и сега си мисля да пусна влога сега, защото се очертава да не се прибера преди 12, така че смятам да го пусна сега и някои части от рождения ден може би ще ви ги покажа в утрешния влог. Така че ви казвам чао, лека нощ и ще се видим утре. И така, аз ще имам да се веселя и да ям. Задължително да ям.